Здравейте! Днес снимам на Real Drift. И както казах забравих в коя игра беше, казах, че ще правя една нова поредица на Real Drift. Да видим дрифта. И виждате, гъста се дава тук, ръчната, задна, така. Забих се. Нищо не съм добре с дрифтовете, аз не мога да ги правя много. Но да се пробваме. Виждате, тук пускат се ноги. Това беше много вкусно на дрифт. Защото мога да направя, извинете, да направя така. Рекордабля, както виждате. Пробвайте и вие с него. Защото на мен нещо постоянно налаги, аз съм един който е с рекордабле мобите. Рекордабле моби, но много лаги, а по той с Lenovo A500 нещо и тези големите. Аз съм Samsung S3 Mini. Може да е нещо от телефоните, не знам. Пробвайте, може да ви се получи. И сега ще видя нещо на някаква друга игра и може да снимам на нея. Пишете в коментарите дали да правя още клипчета на Real Drift. И това беше от мен. Чао!